Чехол има да снимаме. Здравей! Здрасти, Мишо! Добра идея ли е да фащам другия сенсор или... Ти в принцип, но не знам дали ще мога фанеш от тук. Не знам. Съвсем ще направим клип за подготовката на мисия 5 за Сейшелите. В момента Колето е взел нови работи, такива, които ги нямаше на нашия трип. Нови колани, нови макари, нови куки. Сега ще ви запознаем с всичко едно по едно. Ще анбокснем много яки работи. Супер огромни макари. И влакна с километри. Примамки. И примамки. Сега ще видим и новите куки. Започваме, разглеждаме оборудването на ССН. Това е новото оборудване за Сейшелите. Сега ще видим какво е взел Коле. Помежду другото, може да се абонирате за канала му долу в описанието. Съм оставил линк. Я да видим какво е взел Колето. Започваме с примамките и с новите куки. Я вие какви сте. 7-0 гамакацо. 7-0 гамакацо. Колко струват тия куки? 50 евро са пакета. 50 евро е тоя пакет куки, смятай. Куките са без контра, да могат да се закачат по-лесно рибите и да се откачат съответно по-лесно, защото... Чак ще извадим да видим... Половената риби. Куките са брутални, много здрави. Все пак отиваме за много сериозни риби. Ние имахме изправяне на такива куки. Не на точно на такива, но ни изправи... Не успяха да ни изправят куки. Ужасно големи. Едно GT изправи живото на куката. Предполагам, че за това Колето е взел най-скъпите и най-хубите куки. Най-хубавите, за да. И е решил да инвестира. Предишната кука беше изправил живото. В нас с две клещи се опитвах да я върна, е не стана. Ето ги как са. Те са без контра. Наистина уникална кука. Да видим. А това, а това са халките за тях. 300 либрови халки на Fisherman, едни от най-качествените, много здрави наистина. Аз, брутална работа. Този път се е проветвил още по-лъж. Старал доста добре този път. Между другото, мисия 5 няма да е на същото място, където бяхме ние мисия 4, а ще е на още по-брутално място с още 12 часа път по вода и Капитана и готвача казаха, че рибите, които сме ловили ние, са бебета. Там GT-тата са по 40-50 кг, има марлини, туните са по 70-80 кг. Изобщо всичките риби са много по-големи от това, което ние ловихме. Та се надяваме да видим много яки снимки и много яки видеа на там. Да има тъкъмите са. Какво е това? Тъкъмите, значи това е хлорокарбона за... въдиците за попинг, 200 либров на Fisherman, много здраво направо. 200 либри в килограми, колко е това? Килограми е към 90 кг. Екстра. Към 90 кг. Ето дебелината колко. Дебелината е въже и половина. Нищо да има, да има. И една част от примамките, които ще монтираме куки, 200 грама слайдер, 150 грама слайдер, брутални наистина. Так, огромни. Огромни. Да покажем. Я монтирай ни куки, вие как се покажем. Да... С ръце ще успееш? С ръце в никакъв случай. Започваме монтажа на куките и халките. Значи монтажа без качествени клещи няма как да се случи, защото халките са супер твърди. Те дори куката тук има леко стеснение, за да може да се монтира по-лесно. Да, имаше едни на декой. Като цяло... Дори и с клещи, дори пак е трудно. Как не е лесно, като си има предвид, че халките са 300 либрови. Помежду другото, сомските тъкъми, които ваят сомове по 100 кг, там издишат дори на риба 10-15 кг. На риба 10-15 кг. Един колега, Светлин мисля, че се казваше така, беше си взел на първия трип сомска кука, която издържа 100 кг. Питайте го какво стана. Има си... Игла губерк. Сомска губерк.
Викаш бая хард FTA. Доста, да. Доста са хард. Изобщо... Да се надяваме да няма изправени. Аз си мислих, че и нашите е невъзможно да се изправят, обаче ни ги изправиха брутални гриви. И честно ти кажа, не знам дали не е лошо да има изправене все пак за наистина. Ти трябва. Ще ревеш, ако една голяма риба. Ами дай Боже да има. Питай го същия този колега Светлин, дали искаш да му изправи най-голямото GT, което парахме за три път, да му изправи тройка. Ето това е монтажа на куката. И вече при мамката е в готови. Тук си има предпазители на живота, защото куките са доста остри, да не става беля. Това вече е в готов вариант. Харт на хуин! Е, за това викахме абсолютно всички, когато хванеме някоя по-голяма риба. Много без важно. Без него не може. Няма как. Не става без такива неща. Много ценен, много ценен уред. Ценен уред. Този път е взел хубав колан. Да, колана наистина е добър. Дай сега видим какво има в тази кутия. Това е касетка. Доста интересна кутия, доста е тежка. Окума Макайра 50. Колко пари струва това? Хилядарка? Еми, може би, значи макарата варира, но някъде е средната цена на... Ето това, това е макарата. Тук има... Двускоростен мултипликатор, доста е тежък. Да, го видя. Брутален. Много сериозна макара, тук има... Е, това има павър. Това си е за марлини. Супер, а, сериозно, се... колко ще побереме на нея? Еми към 700 метра в окно, ако не се лъжиш. 700 метра? 700 метра. Имайки предвид, че селфиша като удари Z50 100 метра само при удара, смятай, ако че... удари някой марлин огромен 100-200 кг, ще изпуши 300 метра за нула време. Взимай ги да за отрицата. Има да се редувате. Чаркова документи и така някакво друго, около малко текова тичка. Има така, си книжка. Книжчица. Доста, доста скъпарска кутия изглежда. И тя макарата е сравнително не ефтина. Доста. Ето как се добро прикрепя. Прикрепя се с болтове. С болтове, защото всичко трябва да е супер стабилно. Супер здраво. И тя самата ръкохватка е доста, доста масивна. Тук се регулира нещо като аванс. Това се регулира аванса от тук. Се регулира. Аванс се регулира винаги на свободен ход. На свободен ход така. Регулира се аванса и след това тук вече е готова за бой с рибите. Да, а макарата... от тази ръчка отстрани, е тук покажем на камерата. От тук се регулира аванс. И тук се затяга. Това е по-финната настройка всъщност отдолу. Ясно. Има, няма 2-3 килата житва нещо. Толкова нека, даже мога да се тренира. Я става да си за, тренира за детето с него за бицепс. За бицепс. Но наистина много яка макаричка. Много добра, не пише. Тегло не пише, може би, защото те са за. На тая какво ще слагаме? Значи на тази не, това е за. На тази макара се слага монофилно влакно, защото трябва да има разтегливост. Марлина взима много. Много е мощен и... Да, на тия по принцип му се слага монофил. Се слага монофилно влакно, за да има разтегливост, защото плетеняка няма разтегливост и... Директно къса. И директно къса. Докато то... Докато да покажем другата макара. Корелто много обича да инвестира в все по-скъпи и все по-скъпи такъви. След всеки трип коле-коле оборудва лодката все повече и повече с някакви супер яките неща. Много ме я, че няма присъствам тука. На този трип нямаше как да успея, предстои ми смяна на работа, детето не е на детска градина, жената нова работа, но в февруари месец момчета, като вие мръзнете тук, ще ме гледате пак на някое слънчево място. Ето е макарата. Сарагоса. Сарагоса 25 000. Няма да имаме 25 000 размер. Доста от хората по между другото не са виждали как изглежда размер 25 000. Ето, книжчици, така, така. Макарата между другото е чисто нова наистина. Тук що се отваря за кръстът. Дай да анбоксенето. Ето, кашон се едно взимате фризър. Кашон, всичко е опаковано. Доста сериозно и макарата е доста сериозни размери. Тук вътре има...
разни лепенчети. Ще извадиш само една пепешка. Ето е макарата. Огромна е. Едни от най-здравите макари са това. Съотношение цена-качество. Да, съотношение цена-качество доста е здрава и върши работа за там. Нали? Има и доста по-хубави модели, но със сигурност има доста по-хубави. Тук вътре е доста сериозна. Check it out! Тук вътре има предпазител за влакното на шпулата. Това тежи колкото на... Това тежи колкото на Аделин всичките такъми, примамки, въдици, макари и половината BMW. Двете макари може би тежат колкото BMW-то. Е, това е за удобство, като хванете и да няма мърдане. Трябва да има мърден. Power. Какво предавателно число е тая макара? Ами тя е 4.4, но убира повече влакно. Леко е бавно, но в случая става за попинг и то доста подходящо е. По-скоро е добре да е по-бавна, за да има повече сила. Еми да, има повече сила и сега зависи, някои хора предпочитат доста бързите. Маста хора могат с бързи, но не е случай е нужна. Подходящо за морето. Нашите условия няма къде са. Нашия условия тази, да, почти 25 000, нито за шорджик, нито за някакви сомски изпълнения, общо взето е безсмислено. Предавателното число е 4.4, 970 грама тежи, доста сериозна макара, обира мисла около 110 см влакно с един оборот, което е достатъчно, като си има предвид, че бързите макари обират около 120 м влакно. Да, така, колко каза, че обира? Да, обира около 110, което окей. Значи предоволно. Предоволно е, да. Представи си с тая колко тежи? 970 грама. Представи си 970 грама, въдицата още 1 кг и да попиш на 30 градуса жега. С 200 грама попер. С 200 грама попер, с супер съпротивление, половин час и хората умират. И се отказват, да. Тези, които изкарат по един час, след това реанимират половин ден. А колето издържа по 6 часа попене без да спира. Е, машина. Колето е машина. Колето е машина. При нас на половин, всеки половин час и окапваше по някой. Наистина е много изморително. Може би най-изморителен на риболов е попинга. Дори май, повече да. От спиджи. Да. Тук имаше доста хора сини, защото държат въдиците и използваш цяло тяло при попенето. И тук имаш синилка, въобще харт риболов. Реално си трябва да си използва. А така какво въкно и слага? Ми на тая си слага, значи там където отиеме 5-10, 5-12 в случая. 50, стига бе чувак. 50, плетеняк, ето как изглежда плетеняка за тая 50, макара. 50, 1000 метра ролка. Воу, стига, хилядарки. 1000 метра. Колко побира? Която стига ми, тая ще бере 300 метра 50, което е горе-долу достатъчно. Да. Това колко килограма издържа? Еми 50 е... 53 кила. 53 кг в либри, какво ще това е към 10-20 либри или нещо от сорта. 118 либри. 118 либри. 118 много ги смяташ ти либрите. Много ги смятам. Като американец съм. Калкулираш ги. Да. Общо взето и влакното е брутално и плетеняка. Да видим 1000 метра плетеняк. То си е сериозна ролка. Значи... се вижда въженце си е. Ето за сравнение, така ще ви дам към малкия ми пръст. Направо си е жестоко въже. Жестоко въже, нали? Къде отиде монофилката? Комбинация това... с флорокарбона. Флорокарбона, ето го тук, нали? И него с 200 либров флорокарбон. Това е перфектно за показване на клипове как се връзва FG Knot, защото ще се види със сигурност. Да. Това няма как да не се види, то това е като... кабел. Ще видиш, там ще ти мале. Там ще ми е малко, може би, да. Там ще ти мале. И аз там така ми се струваше всичко огромно, като отидох и видях, че това и баракуда 4-5 кила го реже без да се замисли. Джиговете изчезват. Да. За новото оборудване. Принципно това не е цялата част от новото оборудване, което е купил колето, но обема им е доста. Няма как да се вземе дори една десета част от новото оборудване. И да се покаже, защото...
а Сен дойде с две макари, я дигни сака да две макари и два воблера и вижте какъв сак за днес. Такъв сак се хората с такъв отидат за морето за две седмици, той донесе две макари в него. Две макари, което просто наистина си е, но... Хората, ще взето е това въдица, въдица май сме нанесли една. Да, и въдица има, даже не една, две са. Две са една, две са, но... Ще акцентираме върху едната, която е по-интересната случая. Е, да видим, това е... Това е въдица за пилкери, която е надайва, надайва 130 грама акция. Пилкерова въдица. Дайва. Дайва Мегафорс. Мегафорс, докато в случая това е по-интересното. Паси кокала, човек. Еми, толкова това е пръчка за сериозни риби. Я пробвай малко да изгъниш върха да видим. Ми... Та, не се огъва много. Ти мога се набереш на не? Да, мога се набира. Ще те дигна. Та, да. Това е... Водица за... За джигове. За джигове. Тролингова има ли? Да. А, тя е знае, тя тролинговата е по-интересна. Тя е интересната. Пръчка. Доста качествена, скъпа пръчка. Да, стая май не съм изгубил. Това е с карбонова дръжка Shimano Tiagra на 50 либри, доста хубава пръчка. Само вижте горе-долу колко е дълго пръчката, колкото ръката ни, супер къса пръчка. Е, става, вече мога да се набирам и двамата на нея. Да, супер, супер късак е тая. И вижте как, как става с глобката. Само да не щупи на плазмата тук. Че ще ни изтребат. Сглобката е брутална. Ето, това е сглобката. Да няма мърдане след това. Има три пъти завивате. И супер. А, верно е карбонова дръжката. Дръжката е карбонова, наистина много... И това е за по-добро сцепление. Вижте, вижте водачите. Това ролери ли се наричат? Да, да, те са ролкови водачи с лагери, защото тези силните риби, влакното се претрива и съпротивлението е много голямо, докато сега с ролковите водачи е по-добре. Така. Е, сега ще сглобиме макарата с въдицата, да видите горе-долу за какво става въпрос. Макарата, само че няма да излагаме металната пластина, която държи, защото в случая не е нужно в домашни условия. Всичко е батално здраво. Затягането е с две гайки, с контрираща гайка метална. Колана, колана. Задължителната част. Да. Задължителната част от екипировката е, е там коланчето, защото после боли и има синки на места, дето не трябва да има. Така стоя пишат. Ей, те си отиват златисти. Те са, да. Точно са в, в синхрон са. И е това е. Ето както удари първия марлин и изобщо не можахме да разберем какво става и как се върти. Така изглежда лесно, ама иначе наживо е съвсем различно, като пъне плътно хода платното и става сериозно. И си трябва физическа подготовка, защото трябва си мускулист. Абе, става подходящо и за офисни плъхове. Що ми аз се справих? Това от нас за приготовленията. Следващия клип по темата Коле-Коле ще бъде когато се съберем на обучението. Събираме, събират се много хора, супер яки пичове. И ядем пица, обучаваме се и си хвърляме лавче. Ще ви покажа сбирката на Коле-Коле, всичките, които са били на предишните мисии, на които ще бъдат на бъдещи мисии, помежду другото има още октомври, ноември, декември. Ще ви направя част от това приключение. Надявам се те да ми донесат супер готини клипове с големи риби, за да... Надяваме се и ние. Да за да сгубя някои клипи да ви покажа океанските монстри, което наистина дига адреналина на максимум. Това е от нас за сега. Чао и до срещата!